Съзнанието и космосът. Един път към собствения вътрешен космос. В асистиране на по-дълбокото разбиране на настоящия земен преход. Един стимул, който акомпанира поклонника в неговото завръщане към своя космически дом. Здравейте, скъпи слушатели! Казвам се Яра Уйнак и заедно с Юлия ще водим програмата. Днес ще чуете отговори на Даниел Гаглиардо от срещите му в Оксим, Небесната планина, Аржентина, през 23-та година. Днес сме избрали теми, които ще ни асистират в доминирането на материалните закони. Dominar las leyes materiales es un proceso que el ego y la personalidad tienen que emprender y que tienen que dominar en función del ser interno. Да се доминират материалните закони е процес, който егото и личността трябва да предприемат в зависимост от вътрешното същество. Всичко, което експериментират и усвояват егото и личността, е в името на вътрешното същество. Онова, което ще капитализира, при когото ще остане еволюционното салдо на постигнатото от егото и личността в материята, е вътрешното същество. Колкото повече едно същество владее материята, толкова унифицирането на вътрешната енергия се подготвя с по-висок волтаж. При достигане на определена степен на доминиране на законите в материята, се казва, че съществото е напреднало в синтеза. Sí. Entonces, inicialmente el peregrino es la mónada. ¿Por qué? Porque sus movimientos en el cosmos no tienen desperdicio. El peregrino no desperdicia energía. El caminante puede perder energía, ¿sí? Por momentos menos, por momentos más, a veces hace lo correcto, lo positivo, a veces lo negativo, pero el peregrino es más que un caminante. Първоначално поклонникът е монадата, духът, защото монадата непрекъснато трябва да преминава от царство в царство, от минералното в растителното, животинското, човешкото, логоичното царство. От планета на планета, безброй пъти във всяко царство. Заради това първоначално поклонникът е монадата. Нейните движения в космоса не са напразни. Поклонникът не разхищава енергия. Пътникът може да загуби повече или по-малко енергия. Понякога да прави правилното, положителното, а друг път отрицателното. Но поклонникът е повече от пътник. Той е способен да следва космическата еволюционна пътека без отклонение. Entonces, gradualmente, a medida que el ego y la personalidad, puestos en la materia por la vida interna, van dominando las leyes materiales, se van uniendo, se van fundiendo como energías en esa conciencia peregrina. Това е монадата, монадическото съзнание. Степента, в която его и личност, поставени в материята от вътрешния живот, доминират материалните закони. Обединяват се и се сливат като енергия в това поклонническо съзнание. И това е работата, задача, на която се опираме, че поклонникът и монадата, и егото и личността, в името на този поклонник, отработват синтеза, който предполага доминирането на материалните закони. Porque bajo la ley evolutiva superior no hay una decisión. El ego y la personalidad siguen existiendo, pero con conciencia preclara y estable, sin fluctuancias, de su realidad interna. Es como un ser que está mirando claramente esa lámpara. Под по-висшия еволюционен закон няма пътници. Има поклонници. Съществото, което на дадено ниво на съзнание все още може да бъде смятано за пътник,
се намира под закона на кармата. Под по-висшия еволюционен закон няма такова понятие. Егото и личността продължават да съществуват, но с прекалено устойчиво, неподвластно на колебания съзнание за своята вътрешна реалност. Под закона за кармата на това място има картон. Гледаме, но виждаме нещо тъмно. Това вижда същество, извисяващо ума си, но без да е с вътрешно свързване. То вижда картона и ако има нещо над картона, трябва да си го представи или направо не вярва и го отхвърля. Entonces, bajo ley evolutiva superior no hay un filtro. Si bien en cada nivel de nuestra conciencia hacemos un ensayo con la ley evolutiva que corresponde, no hay un cartón, no hay una separación. Под ръководството на по-висшия еволюционен закон няма филтър. Независимо, че на всяко ниво на нашето съзнание експериментираме с по-висшия еволюционен закон, който съответства, няма картон, няма преграда. Всяка част, всяко ниво на съзнание на индивида е съзнателна за другите нива и хармонизира, не се съмнява в тях. На всяко ниво има все по-дълбоко равнение, перфектна, бихме казали, връзка с онова, което преживяваме днес. В небесната планина се стимулира извисяване на съзнанието, на външното съзнание, сливане с вътрешното, чрез мантри или така наречените напеви. Нека да видим какво Даниел Гаглярдо казва. Quienes vivimos en Sierra del Cielo no tenemos preferencia, o por lo menos quien habla, ¿sí? No tiene preferencia por mantras musicalizados, lo que llamamos corales, cánticos, o por mantras convencionales, quiere decir los mantras que tienen cadencia pero que no tienen acompañamiento musical o que no tienen. Като цяло, живеещите в небесната планина нямаме предпочитания, или поне говорещият няма предпочитания към мантри с музикален акомпанимент, които наричаме припявания, напеви или към конвенционални мантри. Те имат ритъм, но не и музикален съпровод, нито стриктен музикален регламент. Ритъмът на тези мантри, несъпроводени от музика, се променя въз основа на воденото от енергията момент по момент. В този момент и етап на групата, които се намираме в небесната планина, работим предимно с напеви. Някои неправилно ги определят като хорови, но те не са организирана работа на гласове. Повече приличат на грегорианското пеене и в този смисъл са едногласни. А единствената причина да използваме напеви е, че нямаме вътрешно стимулиране да оперираме с конвенционални мантри. Entonces, el único motivo por el cual nosotros estamos en este momento, sí, en esta etapa del grupo aquí en Sierra del Cielo. Защо вътрешният живот може да направи това? Ако нямаме обяснения и аргументи, идват предположенията, но те не служат за тези неща. Умът вече е участвал много и е допринесъл много безсмислици към историята на човечеството със своите предположения. Предпочитаме да не правим предположения. Да се подчиняваме е много по-чисто. Подчинението има много общо сравнението и синхрона с хармонията и равновесието. Когато някой от нас е изправен пред някаква ситуация, включваща дадена церемония с многобройни алтернативи, трябва да е наясно, че не зависи от избора.
Нека е бдителен и в мълчание пред количеството алтернативи на тази церемония да изпълни само една. Нека е бдителен и в мълчание пред алтернативи на тази церемония да изпълни само една. Тази, която ни е посочена вътрешно. Тя ще е необходимата и ще бъдем поставени на изпитание с цел, припознавайки тази необходимост, да имаме свойството да дадем правилното и третиране. Защо посочваме това? Y el tratamiento de una necesidad genuina termina siendo incorrecto. Por lo cual, la necesidad fue asistida de un modo que no permitió que la conciencia atendiera esa situación en base a lo que como necesidad es algo perteneciente a la voluntad planetaria. Пояснявали сме, че от едно същество може да се изисква определена степен на внимание, за да определи необходимото, но да се провали в отговора на тази необходимост. Причината е, че е установило необходимостта, но ни е отвърнало по подходящия коректен начин. Синхронът и равнението не могат да бъдат изгубени. Те изискват голяма грижа. Усещаме необходимостта, но какво става с емоционалното тяло, с психическото съзнание и разума, който също участва? За един миг можем да изгубим вътрешната си връзка. Позицията към дадена истинска необходимост накрая се оказва неправилна. Нуждата е била асистирана по начин, не разрешил на съзнанието да отговори на тази ситуация, защото като необходимост тя е принадлежала на планетарната воля. Планетата изисква от нас да отговорим на нещо, защото то е истински нужно. Мога да усетя онова, което планетата задължително изисква от мен, но мога да му дам неправилно третиране, ако нямам свойството да поддържам моята ос. Едно същество може да се колебае, но да излезе изцяло от собственото си равновесие и синхрон, и това е дейност, която показва известно разхищение на енергия от негова страна. Щом дадено същество е могло да препознае дадена необходимост, то е вътрешно асистирано и подкрепено. Така че колебанието да е минимално и на тази основа да даде правилен отговор на необходимостта. Затова винаги се казва, че иерархията ни стимулира, за да разберем познаването на необходимостите и правилното третиране на същите. В противен случай само ще говорим за необходимости, а под закона за кармата трябва да си имат предвид и двете неща. Y bajo ley de karma hay que tener en cuenta las dos cosas. Bajo ley evolutiva superior, un ser va a reconocer sin ningún tipo de impedimento una necesidad y no hace falta que la jerarquía o la ley diga que le tiene que dar tratamiento correcto. ¿Por qué? Porque no existe el tratamiento incorrecto bajo ley evolutiva superior. Pero bajo ley de karma... Под по-висшия еволюционен закон съществото безпрепятствено ще разбере необходимостта. Не е необходимо даден закон или иерархия да му казва да я третира по правилния начин. Под по-висшия еволюционен закон не съществува неправилно третиране, но под закона за кармата съществува такова неправилно третиране. Ако става въпрос за вътрешна инструкция, съществото трябва да се научи да бъде в синхрон с нея.
Когато животът поставя нещо, необходимостта никога не отсъства. Имаме предварителни нагласи и предразсъдъци, които ни пречат да разберем необходимостите. Но ако получим вътрешен импулс, каква е необходимостта? Да синхронизираме, да задълбочим и да го опазим. При опазването може да възникне и самото изпълнение. Да се синхронизираме, да задълбочим вътрешната връзка, да задълбочим импулса и да опазим импулса. При самото опазване на импулса възниква и неговото изпълнение. Porque la vida nos pone a prueba de distintas maneras, de muchos modos. Entonces, en cuanto yo recibo un estímulo interno, si es genuinamente interno, si no es una fantasía porque estoy realmente colgado del astralismo, de la capa psíquica, pero si es realmente un estímulo interno, automáticamente lo que se me está ofreciendo es algo necesario. Ahora, las fases de algo necesario también son múltiples. Животът ни поставя в изпитание по много начини. Ако получа вътрешен стимул и той е истински, а не фантазия, поради тясната ми връзка с астралността на психичния слой, означава, че ми се предлага нещо истински необходимо. Но и фазите на това необходимо нещо също са многобройни. А колкото по-негъвкави сме, толкова животът ще разчупва тази липса на гъвкавост, като ни предлага набор от необходимости, са свързани и допълващи, гравитиращи около тях абсолютно непредвидими варианти. Причината е, че съществото има необходимост да разчупи твърдата си рамка. Може да се регистрира нещо необходимо, но след това енергията ще ни предлага как да се освободим от закостенялостта и да се научим да изоставяме очакванията. Когато нещата са много предвидими, съществото, дори и да не желае, но изправено пред истинските неща, които енергията и вътрешното съзнание му разкриват като необходимости, ще стои в позицията на очакващия. Но не това иска животът от нас. Той желае да сме способни да бъдем бдителни, да опазим, дори да не знаем какво опазваме. Равнение и синхрон. Това са две прииждащи сили. Някои разбират по-добре термина равнение, а други понятието синхрон. Тъй като в езика на човечеството не съществува подходяща дума за този синтез, говорим за равнение и синхрон. Във всяка от тях, или в двете, може да се открие стимулът. Нещото олицетворяващо докъде трябва да стигнем. За някого синхрон вече е всичко. За друг това означава да се равни. В допълване двете понятия ни отвеждат до способността за възможно най-голям синтез, възприемчиво движение на съзнанието спрямо източника на енергията. Постигането на този синхрон или равнение
Ще ни захрани, ще ни води, ще разкрива и ще ни посвещава.